Добро утро! Днес ни очаква пореден слънчев и много горещ ден. В цялата страна е в сила предупреждение от първа степен – жълт код за максимални температури над 35 градуса. А след обедни превалявания и гръмотевици ще има главно планинските райони в Западна България. Ще духа слаб в следобедните часове до умерен югоизточен вятър. Тази сутрин видимостта по Черноморското ни крайбрежие на места е временно намалена, но през деня и там ще бъде слънчево и подходящо за плаж. Ще бъде и прохладно с температури между 26 и 31 градуса. Температурата на морската вода е около 24-25 градуса. Вълнението на морето ще е слабо. В планините след обяд ще се развива купаста и купасто дъждовна облачност и на отделни места, главно в масивите в западната половина на страната, ще превали и прегърми. Ще духа предимно умерен вятър от изток. И утре ще остане опасно горещо, но се очаква да започне захлаждане, което ще бъде съпроводено от локално проливни валежи, гръмотевични бури и градушки, първо в Западна и Централна България, а през нощта срещу петък и в петък и на изток. През почивните дни температурите съществено ще се понижат, ще бъде ветровито и с повишена вероятност за валежи на места интензивни и придружени от гръмотевици. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.